получиха златните медали за своята толкова трудна отборна победа. Белорусия с силно представене днес и с тривове в състава на Русия излезе на второ място в крайното отборно класиране. Лариса Лукяненко, Елена Шаматулска и Татяна Огришко. Буквално последните стартове на испанките и на гимнастичките от Русия доведоха до изравняване и подялба на бронзовите медали. Кармен Седов, Каролина Паскуал и младата и много обещаваща Розабел Еспиноза поделят третото място заедно с Оксана Костина, Юлия Руслекова и Амина Зарипова. На пето място остават украинците, на шесто е състава на Италия, на седмо Германия, осмо Полша, девето Чехословакия, десето Румъния. Явиха се общо 21 отбора. Трите ни шампионки са представителки на три различни клуба. Мария Налев и Спартак, Димитринка на Славия, Диана Попова на Тракия Пловдив. България, Белорусия, Испания и Русия на трето място в отборното класиране. Завършва първата фаза на 8-я европейски шампионат. От утре той ще става още по-труден за участничките. Утре ще бъде излъчена индивидуалната шампионка, а в понеделник ще бъдат раздадени и малките медали. От Штутгарт довиждане, вас бе Вера Маринова.